Добър вечер, уважаеми дами и господа. Казвам се Ани Стоименова, преподавател в частно основно училище и образователни технологии. Благодаря ви за отделеното време и за честа, която имам тази вечер да представя на вашето внимание, а именно темата за нашите парадигми или как начинът ни на мислене определя живота. След като осъзнаем, че именно навиците са тези, които ни правят успешни или неуспешни, то следва да си зададем въпроса. Какво изгражда нашите навици? Защо някои хора успяват да изградят такива навици, чрез които да бъдат успешни, а други все опитват разни неща и все не им се получава? Отговор за това дават парадигмите. Парадигмата е начинът на мислене. А както добре знаем, всеки един от нас има различен начин на мислене. Казва, че каквото виждаш, това получаваш. Ако сте убедени, че нещо няма как да се получи и го твърдите, то нищо чудно, то наистина някой ден да се случи, но вие никога да не разберете за това. Често и ние твърдим неща, които просто ни устройват, скривайки по този начин своите собствени претенции. Да видим. Какво е парадигмата? Парадигмата е начинът, по който виждате нещата. Вашата гледна точка. Правната ви система или убеждение. Често грешните парадигми водят до пропуски на много ценни неща, които животът ни поднася. Непълните парадигми за себе си и за живота като цяло са като очила. Грешно поставените парадигми са като очила с неподходящ диоптър. Те изкривяват всичко, което виждаме. А каквото виждаме, това получаваме. Сигурно всички познавате хора, които се плъзгат по повърхността. Погледат формално на работата си. Не влагат жалба, не са все отдали. Питате се защо са такива ли? Причината за това се крие в факта, че те виждат всичко, случващо се около тях. Всичко в живот, в стил, вие сте ми длъжни. Три са основните посоки, които изграждат нашите навици. Това са парадигмите на зависимостта, парадигмите на независимостта и парадигмата на взаимозависимостта. Ще разгледаме трите парадигми по отделно. Зависимостта. Тя е свързана с мисленето в стил вие. Или по-точно, вие се грижите за мен. Вие трябва да го направите. Ако не го направите, то вината е ваша, не е моя. Често зависимите хора остават зависими дори и тогава, когато вече са пораснали. Те очакват да постигнат всяко свое желание без собствено усилие, а с усилието на останалите. Да видим парадигмата на независимостта. Тя е свързана с мисленето в стил аз. Или по-точно, аз мога да го направя. Аз съм отговорен. Аз разчитам на себе си. Аз мога да избирам. Независимите хора, пък за разлика от зависимите, разчитат единствено на своите усилия и на своя положен труд. Те са високо отговорни към себе си и към другите. Стигаме до парадигмата на взаимозависимостта. Това е парадигмата, свързана с мисленето в стил ние, или по-точно, ние можем да го направим. Ние можем да съчетаем усилията си. Ние можем заедно нещо по-добро. За да станеш човек, който мисли в посока на взаимната зависимост от раз, разбира се, това не е възможно. Необходимо е първо дълбоко осъзнаване на парадигмата на зависимостта и парадигмата на независимостта. Необходимо е дълбоко осъзнаване на приоритетите, които носи това да мислим в посоката на взаимната зависимост. За да вървим в правилната посока, трябва да следваме три пътя. А именно, това са пътят към себе си, пътят към другите и най-вече пътят към света. Да разгледаме трите посоки по-отделно. Парадигмите за себе си. Всички ние сме различни хора. И парадигмите за всеки един от нас звучат по различен начин. Някои хора изпочват
изпитват притеснение и страх. Дали ще се справят? Други пък си казват някой ден. Трети пък си казват, убеден съм, че ще успеем. Важно е, за да вървите в правилна посока и да изграждате правилна парадигма, да контактувате с успешни хора, които вярват във вас и ви изграждат. Също така, да наблюдавате успешните хора и не на последно място, да не отказвате никога помощ и позитивни съвети. Да видим парадигмите за другите. Чертите изглеждат така. Ние съдим хората без обикновено да разполагаме с достатъчно факти за тях. Позволете ми да ви разкажа един анекдот. Една млада дама трябва да чака доста дълго време за своя полет. Тя решила да си купи вестник и кутия бисквитки. Седнала и започнала да чака. По едно време тя се настанила млад мъж. Докато четяла своя вестник, тя чула странно шумоление. Когато вдигнала поглед, видяла, че мъжът си похапва от нейните бисквитки. Толкова се възмутила и го погледнала с рязък поглед, но той не се възмутил и продължил да си хапва бисквитките. И така, уважаеми дами и господа, докато накрая останала само една бисквитка, жената вдигнала още по-рязко поглед, този път към мъжа, очаквайки да види какво ще направи. Той съвсем не възмутил. Взел последната бисквитка, счупил я на две, дал половината на жената, встала и си замина. Тя била толкова възмутена, че не можела да се побере в своята собствена кожа. Дошло време за полета й. Когато се качила в самолета, тя отворила чантата си. И за нейна огромна изненада, кутията с бисквити стояла непокътната. И така, уважаеми дами и господа, оказва се, че не мъжът е ял на чуждите бисквити. Каква е поуката? Често ние бързаме да съдим хората, без да ги познаваме добре. Често бързаме да лепим етикети. Ако искаме да променим живота си към нещо по-добро, можем да го направим още днес. А именно, като сменим своя поглед към света, като поставим други очила. Стигаме до много важните парадигми. А именно парадигмите за живота. Парадигмите за живота звучат така. Всеки един от вас може да разбере каква е неговата парадигма, ако се зададе няколко въпроса. Например, коя е водещата сила в живота ми? Какво владее моето време и енергия? За какво мисля през повечето време? Кой и какво обзема съзнанието ми? Приятели, притежание, семейство, работата, личното ми развитие. Всички тези центрове са изключително важни и няма нищо лошо в това човек да мисли за тях. Лошо става тогава, когато ние се вглъбим в един или два от тези центрове и те заемат цялото наше съзнание. За да се отърсим и да се справим с тези центрове, е необходимо да изградим парадигми, които са центрирани върху принципи. Ще ви покажа какви принципи, например, като справедливост, принцип като цялостност, честност, чувство за дълг и служене или моят личен принос, принципи за зачитане на човешкото достоинство, принцип на личния потенциал. Всички тези принципи са принципи на растеж. Запомнете, уважаеми дами и господа, никога не опитвайте да заблудите другите колко сте добър, ако предварително не сте положили достатъчно усилия за това. Защото усилената и усърна работа също е принцип. Както казва великият Лари Бърд, ако не си направиш домашното, няма свободни утри. Запомнете, дами и господа, да живееш сред хора, които често си служат се с измама и с лъжа, не е лесно, нужна е вяра. Нужно е търпение и постоянство. Винаги, когато изпаднете в трудна ситуация, задайте си въпроса. Кой от тези принципи е в играта? Принципът на честността, принципът на толерантността, на подкрепата, на любовта. Вземете решението си още днес и не погреждайте назад. А именно, направете така, че вашите принципи да се превърнат в
цел на вашиот живот. И не забравиш златното правило. Днес се отнасяте с другите така, както бихте искали те да се отнасят с вас. Благодаря ви за вниманието.